Колежи, че ДПС през всичките тези години държи в икономическа зависимост тези хора. Следствието на всичко това, което става за 25 години, е, че в тези райони има бедност и мизерия. Народът е докаран до това състояние, че преди изборите дано не прозвучи страшно, но за 20 лева хората са готови да продадат и майка си и баща си. Единственият работодател в тези райони е общината. Чрез общинска администрация, чрез социалните мерки за подпомагане, тези хора се държат в тотална икономическа зависимост. Ама този тютюн сега превръща ли се в инструмент? Разбира се. Добре, как може по времето на управлението на ГЕРБ 2012 година тютюна се изкупи до Коледа, беше на 100% платен при средна цена 7 лева. Сега тази година същият този тютюн има огромни проблеми, огромни количества не е изкупен, а този, който е изкупен, на цена около 5 лева. Добре, но каква е целта? Значи, ти сваляш така цената на тютюна... Икономическата зависимост. Че хората би трябвало да се разбунтуват наистина. Но те се разбунтували, хората спряха ги. Спряха ги, просто не им позволиха да стъчкуват. Аз за това казвам, че в тези райони е страшно. И единствената партия, нека да го подчертаем, аз не искам да правя партийна пропаганда, но която навлезе в тези територии и поиска и дава алтернатива на това население, е партия ГЕРБ. Да, ма ето какво казва Ахмед Башев. Загубихте, господин Борисов. Как няма да загубим? Издърпаха ви чергата. Как няма да загубим, като знаем как се правят избори ала Башев? Когато всичко е поставено на тотален контрол и на заплахи. На всеки, който е по някакъв начин свързан с общинска администрация, му се дават списъци с определен брой членове, господати, които трябва да ги осигури. Ако не, вън от общината, спират му се помощи или му се отнема бизнеса. И когато ГЕРБ навлезе в тези райони, на тях тогава, както той казва, им стегна чепика.